Добър вечер, вие сте с новинарник. Господин Василев, върнете ни парите веднага. В началото искам да уточня, че аз не дължа никому никакви пари, защото аз не съм Цветан Василев. Цветан Василев е това. Какво? И защо да ви вярваме, господин Василев? Защото го казвам по новинарник. Върнете ни парите! Върнете ни парите! Върнете ни парите! Възможно ли е аз да съм Цветан Василев? Не. Трябва ми неопровержимо доказателство за това. Господин Василев! Господин Василев! Най-после! Изплаках си сълзите по вас. Разберете ме, моля ви. Ти. Ако това ви се струва тъжно, вижте какво се случи миналата седмица в листопад. Татко, ще се женя за Ус. Сватбата е в неделя. Сус? Съкън? Дъще? Не може. Но ние се обичаме. И аз ви обичам, дъще. Но в неделя, на 5 октомври, всички идвате с мен в България. Ще гласуваме. Yine ay doğuyor, yine günler uzak. Следим отблизо случващото се с Цветан Василев. В момента колегите ми съобщават в ухото, че той е на разпит при прокурора Цацаров. Господин Цацаров, знам, че ще ви прозвучи несериозно, но аз не съм Цветан Василев. Стига вече игрички, Цецо. Станала е някаква грешка. Цветан Василев има мустак, аз нямам. Той е слаб, аз съм дебел. Има и коса, а аз съм плешив. Естествено, защото си направил пластична операция с парите на хората. Негодник. Господин Василев? Кажете, колежки. Вие, водещ на новинарник. Това звучи толкова нелепо, колкото Димитър Пенев авиодиспетчер. Кула, не ви разбирам. Към коя писта да се насочим? Значи, това с перките, голямото нещо. Дайте по-точни указания. В обратната на юг посока го насочи. Под прав ъгъл от 160 градуса. Изчакай ония тримата. Кула, не ви разбирам. Намираме се на 300 метра над земята. На къде да се насочим? И Жоро пилотчето. И след Люлин вляво. Ало, скъпа. Искам да знаеш, че те обичам. Сега разбирам, че Цветан Василев вече е в централния софийски затвор. Включваме се на живо от там. Ей, я се дръж прилично. Все пак си в килията на Цветан Василев. Абе, ти знаеш ли с кого говориш? Аз съм Делян Пеевски. Аз си дръж по-прилично. Ей, чакай, защо го удряш? Защото аз съм майка му, Ирен Кръстева. Това беше всичко от нас. Хензел, как ще намерим пътя към вкъщи? Няма проблеми, Гретел. Ще попитаме някого. Ето този Чичко, например. Значи, уважаеми малки хора, маркировката, типовото брашно, подминавате къщата на баба Ялта, лакомства Бол, хора, пътища, автомобили и там питате пак.